Отвътре навън. Когато Райли се ражда, мама и татко политат в облаците от щастие. Като всички родители, те й пожелават да бъде щастлива и безгрижна, докато расте. И наистина, още от първия ден, радост се появява в съзнанието на бебето. Тя е емоцията, която е отговорна за щастието на Райли и която ръководи главнокомандването, където всички емоции на детето живеят рамо до рамо. Те са една сплотена група. Но кои са членовете на групата от емоции? Радост, тъга, страх, бяс лют и отврат. Всеки път, когато Райли направи нещо, една от тях предприема действия и помага на бебето да създаде една цветна сфера. Един спомен. Най-важните спомени са централните и те никога не напускат главнокомандването. Останалите са общи спомени. Те се изпращат през голяма тръба и се озовават в безкрайен лабиринт, където се асимилират в дългосрочната памет. Какво правят емоциите в главнокомандването? Те управляват контролен пулт с много бутони и лостове, като във видеоигра. Радост се опитва да накара Райли да е постоянно щастлива. Страх е добър в това да я пази от опасности. Бяс лют се опитва да я защитава от действия на несправедливост, като например да трябва да яде броколи. Отврат я пази от отравяне. И след това имаме тъга. Радост знае, че трябва много да внимава с нея. Когато тъга идва в ума на Райли, само 33 секунди след радост, тя веднага разплаква новороденото бебе. И на пръв поглед изглежда, че единственото нещо, което иска, е да разстройва Райли. Но един ден тази красива хармония в главнокомандването е нарушена. Мама и татко се преместват в Сан-Франциско. Това е началото на нов живот за Райли. Нов дом, ново училище, нови приятели. Радост предприема действия, опитвайки се да запази Райли щастлива, независимо от всичко, извиквайки всички красиви спомени, които има. Но нещата се усложняват. Първият учебен ден е. Радост е проучила всичко до последния детайл. Не съм спала цяла нощ, за да подготвя нашия план, обявява тя, като дава конкретна задача на всяка емоция. И за да държи тъга далеч от неприятности, всичко, което иска от нея, е да застане в кръга, който е нарисувала на пода. Но изведнъж нещо се обърква. Казвам се Райли Андерсън, прошепва стъничко гласче момичето, обръщайки се към новите си съученици. Живяла съм в Минесота, а сега живея тук. Но какво става? Тъга докосва един спомен и... Момичето започва да плаче пред всички. Райли е обзета от мисли за приятелите си в Минесота, за стария си отбор по хокей, за басейна близо до къщата й. Тъга, докосна ли спомена? Нали се разбрахме? Скарва се радост на Тъга. Но Тъга е толкова непохватна. Тя започва да работи с контролния пулт и създава един син централен спомен, който е готов да влезе в основата на централните спомени. Радост се опитва да спаси ситуацията, но е засмукана в тръбата на дългосрочната памет, заедно с Тъга и 4 други щастливи централни спомени. Точно в този момент настроението на Райли пада. Каква бъркотия! Можеш да направиш нещо, нали, Радост? Пита Тъга. Не знам, отговаря Радост, но поне ще опитаме. Междувременно Райли, която останала сама с бяс лют, страх и отврат, вече се е намусила. Радост и Тъга са далече, в лабиринта от най-старите спомени на детето. Трябва да се върнем в главнокомандването, да поставим пак спомените на мястото им и Райли ще стане отново добре. Радост се опитва да бъде оптимист, но Тъга е още по-обезпокоена от обикновено. Без теб Райли не е щастлива. И докато се скитат из лабиринта, двете емоции срещат Бинг-Бонг, въображаемия приятел на Райли от детството й. Той изглежда наистина смешно. Това е слон от розов захарен памук и с котешка опашка. Бинг-Бонг познава тези места много добре и може да им помогне. Те трябва да вземат влака на мисълта от гара въображение в Въображандия и... готово. Но как е Райли междувременно? Решен да спре безкрайното и безпокойство, бяс лют поема нещата в свои ръце. Животът ни беше перфектен, докато родителите не решиха да се преместят в Сан-Франциско, казва той яростно. Тогава Райли прави нещо нередно.
Тя открадва кредитната карта на майка си от чантата й и си купува билет за автобуса до Минесота. Затова точно в този момент островът на искреността започва да се тресе, вибрациите дерайлират влака на мисълта и бинг-бонг, радост и тъга са изхвърлени от вагона си. Сега, когато главнокомандването е напълно контролирано от бяс лют, страх и отврат, владее абсолютният хаос. Те постоянно се карат и си променят заповедите един на друг. Като с това успяват само да влошат ситуацията. Трите емоции отчаяно се опитват да накарат Райли да преразгледа решението си, но контролният пулт изглежда е блокирал. Всъщност, когато майка я търси по телефона притеснена, Райли даже не отговаря. Напротив, тя се качва на автобуса. Тъга е отчаяна. Райли е по-добре без мен, казва тя и се отдалечава върху облак, от който вали. А и радост вече е изгубила всякаква надежда. Аз просто исках Райли да бъде винаги щастлива, казва тя, гледайки многото спомени, които един по един са на път да изчезнат. Но точно тогава се вглежда назад към спомен от детството на Райли, когато е била разстроена, понеже не е могла да вкара гол на голям хокеен матч. И ето, че се е случило нещо специално. Мама, татко и нейните приятели са дошли да я подкрепят. И радост вече знае какво да направи. Райли има нужда от теб, казва тя твърдо на тъга, като я връща обратно. Когато мама, татко и нейните приятели са дошли да я подкрепят, тъжният спомен на Райли се е превърнал в щастлив. Радост едва сега за първи път разбира каква е ролята на тъга. Райли наистина се нуждае от всичките си емоции, дори и от онези, които не са щастливи. Всъщност, след като първо се върнат в главнокомандването, точно тъга е тази, която трябва да се опита да оправи нещата. Тя сяда на контролния пулт на ума на Райли, натиска няколко бутона с нежни движения и момичето слиза от автобуса. Райли изведнъж е изпитала още по-дълбока тъга. Тя тича вкъщи, където мама и татко я прегръщат силно и накрая успява да изкаже всичките си притеснения и страхове. А докато се усмихва със сълзи на очи, в съзнанието й се формира нов спомен. Отчасти радост, отчасти тъга. Сега, когато Райли расте, тя трябва да се научи да прави място за всичките си емоции. Новите й спомени винаги ще съдържат комбинация от емоции. Дори тъга. Да, и бяс лют, разбира се, но не прекалено.